Как сте? Как се чувствате? Готови ли сте за следващото предизвикателство, което е Хайдук Сплит, един сериозен отбор? Еми, мисля, че всичко е нормално в отбора. Подготвяме се добре. Най-хубаво, че се възстановихме от предишния кръг. Тренираме, чувстваме се добре и сме готови за двубоя. С доза внимание ли трябва Левски да подходи в този сблъсък, да внимава, да не допусне попадение при гостуването? Какви са указанията, които сте получили от тренерските? Като всеки матч трябва да сме концентрирани, което е най-важното. Ако сме концентрирани и изпълниме на максимум това, което иска тренерския щаб, мисля, че неща ще се получат. Присъства ли Спас Русев на вчерашното на вчерашната тренировка и какво ви каза, какво ви мотивира? Ми, да, присъстваше. Чисто поздравина за продължаването. И това са неща, които не трябва да изядат. Да, говори се, че са ви обещали малко по-високи премии за страна на Хайдук Сплит. Двойно повече в сравнение с Сотиеска. Ние сме футболисти на Левски, така че ние играем да продължаваме все колкото се може по-напред, така че това е най-важното за нас. По-скоро да попитаме, почувствахте ли се по-спокойни, по-уверени след срещата със собственика? Ние сме си спокойни, имаме увереност, чувстваме се добре, отборът се сработва с всеки изминал ден. Това е важното и да показваме по-добри игри. Господин Русев, постави ли ви за цел да преодолеете Хайдук Сплит, един отбор, който Левски преодоля преди доста години? И мисля, че всеки един футболист си поставя тази цел. Не е нужно някой да ни поставя. Ние играем за Левски и колкото се може да показваме най-доброто от себе си и да продължаваме. Тоест няма ултиматум, само желание от ваша страна? Ултиматум е всеки един, като иска да се развива, трябва да продължава колкото се може по-напред. Няма значение с кой играем и така. Колко по-силен е Хайдук в сравнение с Сотиеска? Определено е по-сериозен тим, но ние сме ги разучили. Чувстваме се добре, което е най-важното и сме готови за двубоя. Предвид, че ще е първия матч, че Левски е гост, какво е, ще бъде добър и положителен резултат? Хубавото е, че сме гости. Трябва да изиграваме концентрирани, да не допусваме прекалено много грешки, да вземем един добър резултат и след това на нашия стадион да покажем още по-добра игра. По това мнение има ли фаворит в този сблъсък като цяло между Левски и Хайдук? По мое мнение не. Който е по-концентриран, който покаже най-добро от себе си, мисля, че той ще излезе победител. Малко странна ще бъде ситуацията с стадионите. Вместо на Полюс ще гостувате на един много по-малък стадион, около 5000 капацитет. Вие пък като сте домакини ще двубоя пред празни трибуни. Сякаш не най-нормалната обстановка и за двата отбора ще се получи в тези два двубоя. Споделяш ли такова мнение? Определено, но най-лошото е за нас, че няма да играем пред родна публика, което тя ни дава много големи криле и това е загуба за нас. Няма значение на кое стадион играме в Хърватска. А може ли това да ви мотивира допълнително точно да преодолете този кръг и вече в следващия при пълни трибуни да посрещнете следващия съперник? Определено, че ни мотивира да зарадваме нашите фенове и след това да напълнят стадиона следващия кръг. Мерси.